Така, днес ще отваряме ето тази кутия. Така, ето тази кутия сега ще я отворя. Благодарение на сайта TEMU. Благодаря на TEMU, че ми изпратиха тая лампа. Така, нека да я отвориме. Така. Така, малко с една ръка е по-трудно. Така, нека да я извадиме. Нека е така с крака да си помогна. Така. Отворихме лампата. Извадихме я от кутията. Нека и от нейлона я извадиме. И така, ето я чиста нова лампа. Най-важното е, работи. Работи. Да, работи. Благодаря на TEMU за хубавата лампа. А вие се абонирайте за канала, за да получавате известия, когато кача ново видео. И само че в кутията какво има, че може да се управлява с телефон. Само нека да извадиме, да покажем най-бързо. Да, може да се управлява с телефон. Така. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Чао, чао. И до утре.